Добър ден, уважаеми зрители! Започва предаването Арена Спорт. Подготвили сме ви изключително интересни теми, така че останете с нас в следващия час. Накъде отива българския футбол след завръщането на Борислав Михайлов в БФС? Дискусия по темата в студиото с журналистите Желю Станков и Едуард Папазян. По темата говори още Йордан Лечков, един от дългогодишните ръководители в БФС, както и специалистът по спортно право Георги Градев. Десета поредна титла за Лудогорец, пряко включване от Разград с изпълнителния директор на клуба Ангел Петричев. Естествено, за всичко, което ви вълнува, може да ни пишете в нашата Facebook страница Arena Sport. Задавайте смело вашите въпроси, а ние ще търсим техните отговори. Иска ми се в началото на предаването да отдадем почит на една от знаковите фигури в българския футбол. За голямо съжаление, на 62 години от този свят си отиде Георги Димитров Джеки. Следващото видео е посветено на железния защитник. Напусна ни един от най-големите защитници в българския футбол. Започнал кариерата си в Берое, Георги Димитров, или Джеки, както го наричат феновете, прави име в ЦСКА. След 11 трофея, два полуфинала в европейски турнири и почти цяла декада вярна служба на червената идея, Джеки излиза зад граница, за да облече екип в френския Сен-Етиен. В края на 80-те се завръща в любимия ЦСКА, завършва кариерата си в Славия. Мачовете му за националния отбор са паметни. Вкарва за успеха с 2-0 над Франция на националния стадион Васил Левски в световна квалификация през 85-та. Той е един от фундаментите на тима, който играе на световното в Мексико през 86-та. Носи капитанската лента в 56 двобоя. Железен защитник с голям характер и сърце. Елегантен биткаджия на терена. Един от най-добрите му приятели, Христо Стоичков, остана съкрушен. Ти беше моят пример. Ти беше моят капитан. Колко е кратък животът, Джеки. Това са думи на камата, но те са скръбният вопъл на всеки истински ценител на футбола у нас, след загубата на големия Георги Димитров. Почивай в мир, Джеки. Още веднъж поклон пред светлата памет на Георги Димитров. Арена Спорт продължава с включване от Разград, където Лудогорец завоюва 10-та поредна шампионска титла. Загубата от Локомотив Пловдив нямаше как да помрачи настроението в града. Сега отиваме към Разград, където трябва да ни чака Росен Станчев, а до него изпълнителният директор на клуба Ангел Петричев. Думата е ваша. Здравейте, няма да губим много време. Давам думата на господин Петричев, който иска да каже все пак няколко думи по предходната тема за кончината на Джеки. Най-искрени съболезнования на семейството на Георги Димитров Джеки. Ние всички в Лудогорец сме потресени от неговата кончина, защото това е един човек, който така през последните години имахме много тясна връзка. Аз лично, за мен той е бил кумир като дете. И последните години чувахме се по телефона постоянно, и като беше на лечение във Франция, и сега последните му дни на лечение в Панагюрище, знам, че беше в тежко състояние. Искам да използвам случая да му благодаря. През годините разговорите с него са ми действали много мотивиращо. Изключителен човек, много тежка загуба. Много тежка загуба. Аз лично чувствам, че загубих един много голям приятел. Така е, живота продължава обаче. Караме по основната тема и основното събитие от вчера. Когато печелиш, побеждаваш, има радост, получаваш титла, но как ви се отразяват загуби като тази вчера, точно в този ден, когато получавахте 10-та титла от Локомотив? Такива загуби при нас винаги се приемат нелеко, тъй като освен резултатите, Лудогорец винаги има за цел да се представя добре, играйки, да показва хубав футбол. Именно хубавия футбол през годините така ни спечели едно добро име, спечели доста хора, които харесват Лудогорец. И
Признавам си, че подобни загуби остават горчив вкус в устата. Да, разбира се, имаше и странични фактори, които сега не искам да навлизам, но всякак така имах усещането, че няма как да го спечелиме този матч. Поне моето усещане беше такова. Да, разбира се, може би имаш и известно разконцентриране заради предстоящото парти, заради това, че вече сме шампиони, но така или иначе не ние за първи път. Играли сме много такива матчове преди награждавания, преди партията, но вчера като цяло така ни остана горчив вкус. 10 поредни титли, ясно е, че на вас не ви се иска, но знаете много добре, че толкова много хора стискат палци, кълнат дори да приключи тази хегемония на Лудогорец. Притеснявате ли си, че тя може да приключи скоро или? Нашите планове не са съобразени с желанията на тези хора. Това, че има хора, които искат възхода на Лудогорец, хегемонията на Лудогорец да приключи, нас това не ни притеснява, защото ние си правиме нашите бъдещи планове на база на целите, които са ни поставени от собствениците и от това какво очакват нашите привърженици. Така че достатъчно сме така заети с хората, които обичат Лудогорец, за да мислим за тези, които... За тези 11-12 години имате ли си любим Лудогорец от някоя от годините? Аз лично не. Аз лично не, защото всеки един Лудогорец през годините си имал своя собствен почерк. Може би в момента е най-трудният момент за Лудогорец, тъй като ние се намираме в един период на тежка реформа, която може би продължава по-дълго от очакваното. Може би закъсняхме с някои процеси, които трябваше да се случат. Вие знаете, че през годините имахме един сериозен гръбнак от футболисти, които в трудни моменти винаги намираха сили да изтеглят каруцата, както се казва. Сега, например, да речем един Марселиньо отсъства, вече той не е при нас. Виждате, че Моци все по-рядко играе. Дяков също, момчето получи няколко контузии през последната година. Това бяха едни хора, които винаги изтегляха отбора и тяхната липса съвсем нормално да се усеща. Слава Богу, тези момчета, които още през миналото лято започнаха лека по лека да се адаптират, въпреки че така чувахме крайни мнения. Някои от тях бяха отписвани, като един Тек Петей, например. А виждате, че очевидно при него периода на адаптация продължи малко по-дълго и сега момчето вече показва истинския си потенциал. Но лека по лека този отбор напитва ритъма си. Аз мисля, че в определени мачове през пролета ние вече загатнахме за това какво предстои да се случи с новия Лудогорец. Тоест, така, враговете, ако ги наречем футболните врагове, да не се радват много. Ще продължи да им трудно. Добре, какво от случващото се в български футбол, ако сте комуникирал с господин Домовчиев по тази тема, пък и на вас най-много не ви харесва напоследък? Кратко, нали? Айде, не, тя темата е дълга. Честно да ви кажа, аз не обичам така да обобщавам българския футбол. Аз обичам да говоря само за Лудогорец. Имам си мнение по някои процеси, които се случват, но честно казано, не съм аз компетентният човек, който да дава оценка за това какво се случва в българския футбол. Аз мога да говоря само за Лудогорец. Добре, но в крайна сметка вие сте един от значимите футболни ръководители. Вече се утвърдихте след толкова години с този опит и не може да нямате все пак мнение от това, което се случва. Например, пред нашата камера собственика на Лудогорец, господин Домовчиев, заяви, че не е изненадан от връщането на оставката на Боян Михайлов. Вас изненада ли ви? И всъщност, какво очаквате да се случи? Защото ръководството на българския футбол, нали, под някаква форма пряко влияе на това, какво се случва в първенството, на отборите. Някой би казал, Лудогорец е доволен. 10 години е шампион при това ръководство. Нещата винаги изглеждат удобно за опонентите ни, когато се говори по този начин. Но всеки, ако си сложи ръка на сърцето, който работи в футбола,
знае, че странични фактори не са с чак толкова голямо влияние. На първо място, ти трябва да създадеш една много сериозна организация в собствения клуб, за да се получат нещата, защото виждате, че това постоянство, тези 10 години, те са облечени с много работа на много хора. И на много хора работата не е видима, но тя е всъщност много съществена. При нас това е важно, че от момчетата, които поддържат терена през поддръжката и създаването на инфраструктурата до върха на пирамидата в спортно-техническия щаб, при нас всеки работи с... Това е ясно за Лудогорец, ясно, че работи и всички го признават, че организацията е на топ ниво. Искам да кажа, че за нас няма смисъл, няма значение каква ще бъде конюнктурата в Българския футболен съюз. Това искам да кажа. Ние в момента имаме доста сериозна структура като клуб. В самото начало отбора изтегли клуба. В момента клуба, бих казал, че тегли отбора. Така че за мен това не е тема, която бих искал изобщо да коментирам. Най-важното от всичко е нещата да се случват по правилата. Когато се случват по правилата, без значение дали ще е в федерацията, или ще е на ниво футболен клуб, или в държавата, ако щете, тогава всичко е окей. Окей. Каква ще е конкретната цел, поставена пред Валдас Дамбровскис за европейските клубни турнири? И другото, което е, кога ще видим повече българи в Лудогорец? Защото сега в някои мачове има един, двама. Има мачове, в които има доста повече. Имали сме мачове, в които излизаме с повече българи от нашите опоненти. Ако върнете лентата няколко мача назад, ще видите. Ще има българи. Ще има българи при всички случаи. Доминик Янков вече... така е, мога да кажа, спокойно титуляр. За мен това е перлата на българския футбол в момента. Другата сериозна заявка е на Иван Йорданов. Абсолютно всички футболни специалисти, с които аз разговарям, са уверени, че той има спортно-техническите и личностните качества да стане футболист от много висока класа. Другото нещо, което по отношение на българските футболисти искам само да довърша. Наскоро си направихме труда с нашия спортен директор Георги Караманджуков и с директора на школата. В момента Лудогорец може да играе в FBET лига само с собствени юноши. Ако проверите в останалите отбори какви момчета играят, представете си просто на вашето въображение, че тези момчета формират един отбор в FBET лига. Аз мисля, че бихме се представили на доста добро ниво, ако играеме само с наши юноши. А по отношение на целите, целта е най-съща. Влизане в групите на Шампионска лига. Добре, благодаря. Успех! Моля. Благодарности на Росен Станчев за това интервю с Ангел Петричев, изпълнителният директор на Лудогорец. Чухте и целта – влизане в групите на Шампионската лига за нашия първенец. Сега продължаваме плавно по темите. Беше направен този естествен преход към процесите в Българския футболен съюз. Помните, в края на април Борислав Михайлов оттегли оставката си и се завърна начело на централата. Направи го със следните думи. Точно пред 558 дни бях тук. Беше залата по-пълна. Без да е много нескромно, не видях футбол в България по някакъв начин да се подобри в каквото и да е отношение след моето оттегляне. И пак казвам, аз оттеглих, аз съм отговорен човек и по същата причина се връщам. Не на последно място, с подкрепата на моите колеги от изпълкома. За да дискутираме всички процеси в българския футбол и за връщането на Борислав Михайлов, ще си говорим с моите колеги, спортни журналисти Желю Станков и Едуард Папазян. Господа, заповядайте. Добре сте дошли. Влизайте смело. И се надявам да се получи една интересна дискусия. Здравейте. Здравейте. Да започнем с това, което каза Михайлов по време на пресконференцията. Има подкрепата на 353 клуба. Така заяви. Напълно достатъчно ще бъде да спечели конгрес, който се очаква да се проведе следващата година, февруари. Откъде идва тази сигурност? Едуард, от теб да започнем. Ами идва от това, че според мен е говорил с всички тези клубове. Или поне с регионалните представители на Българския футболен съюз, които имат представа какви са нагласите в клубовете. Защото все пак не трябва да забравяме, и това е най-важното, че в Българския футболен съюз преди избори
гласуват клубовете, а не гласуват за палянковците. И то гласуват всички клубове и всички имат равен глас, което този принцип има доста противници, защото не е едно и също клубове като Левски и ЦСКА с огромна фенска маса за рамките на за мащаба на България, да се съвняват с отбори, които играят в четвърта, пета дивизия. Желю, какво е твоето мнение за завръщането на Борислав Михайлов в футбола ни? Ако това, което каза Еди, е факт, нали, регионалните представители на футболния съюз са дали някакъв пакетен отговор на Бори Михайлов, значи всички клубове гласуват под строй. Аз не вярвам 353 клуба, технологично се съмнявам някой да е питал дори по почтата, те починяват вариантни електронни почти 353 клуба. Съмнявам се някой да се е допитал до всеки един от тях. И това е... не е някаква измама, да речем подготовка за измама, защото в същото време и Димитър Бербатов каза, че голяма част от клубове са зад него. Тоест има някаква обща бройка клубове, които са... на един са казали окей, аз съм с тебе, на другия окей, аз съм с тебе. И нещо не съмнява тази цялата работа с 353 клуба. Добре, Желю. FIFA и UEFA изпратиха писмо до Българския футболен съюз с обяснение за оттеглената оставка на Михайлов. С искане за обяснение. Да, точно така. Освен това, агенцията по вписването отказа да го впише като президент на централата. Тревожни знаци ли са това според те? Притеснително ли е? Притеснително. Гледна това точка на това, че се върши нещо незаконно. Не е доказано. Те първо предстои да се докаже дали това е законно или не. Но самия Български футболен съюз не е един и два пъти през годината сам нарушава собствените си правила, закони, разпоредби, наредби, устави, както искаш тега и не речи. Два красноречиви примера. Единият път, когато разду първа лига от един брой отбори до друг брой отбори, като ги покани да участват в поне състезателен принцип, и другото предстои и да се случи явно това лято с увеличаването на отборите на 16, защото това е на практика сега живи и здрави за всичките, които искат да влезнат от втора лига в първа, окей, там се случват инвестиции, има спорт, искат да се класират, но да няма изпадащи от първа лига, това е абсурдно. Да, тази тема ще дискутираме по-късно с Кристиан Добрев. Надбягваме се по една писта, обаче финала се движи, нали? Постоянно някой движи линията на финала преди, ти не знаеш кога е финала. Това е абсолютен отказ от състезания. За морал да не говорим. Добре, Едуард, тази атака от всички страни към футболния съюз, защото сега и част от феновете излязоха с декларации, тези на Локомотив Пловдив, на Ботев, от Левски тръст Синя България също, писмата от FIFA и UEFA, агенцията по вписванията. Вижте сега, едната организираща линия по отношение на атаките към БФС е това, което чухме преди малко. Просто отгоре за 10 години е шампион. И тези всичките 10 години са при управлението на този футболен съюз с този президент. И така или иначе най-големите отбори, за тях това нещо е неприемливо. И ще продължат атаките точно по тази линия. Че отбори като Левски, като ЦСКА, даже и като Ботев и Локомотив, въпреки че Локомотив все пак за 2 години взе 3 купи, което не е малко за България, не могат да се примирят и ще направят всичко възможно. Те виждат в основата на титлите на Лудогорец единствено управлението на БФС. Нали, те не виждат, че примерно, че ЦСКА беше докаран до фалит, че Левски почти е докаран до фалит, че Ботев Пловдив толкова години не може да си направи стадиона. Такива неща не се виждат, но се вижда само, че при това БФС Лудогорец е шампион. Това е едното. Второто е, че по принцип, аз това го написах в мнение във вестника, държавата във футбола се държи като слон с такавски магазин. Всеки път, когато държавата по този начин се е намесвала във футбола, не се е стигало добре. Единият път е 70-та година с прочутата уводна статия в работническо дело за недъзите на българския футбол. Втория път е 85-та година след финала Левски ЦСКА, когато двата отбора са разформировани, преименовани и така нататък. И тогава се сменя цялата система на български футбол. До тогава футбол е бил част от физкултурното движение, след това стават почти професионални клубове. И третия път беше сега, когато премиера каза директно, че Бой Михайлов трябва да си подаде оставка. Политическа намеса според теб, така ли? И поне натиск. И аз не мога да разбера, след като, понеже в устава според мене, сега не съм много сигурен, не мога да цитирам член или нея, оставката на президента на футболния съюз се приема само на конгрес. Конгрес не е имал. Тоест, така или иначе, не мога да разбера на какво основание е вписан Мишо Касалов, а не може да бъде вписан Борислав Михайлов отново. Просто
правовата логика, ми се говори. Сега, точно да потърсим тази правова логика, ще включим един човек, който знае много добре всички неща около българския футбол от юридическа гледна точка. Георги Градев се казва той, специалист по спортно право. Чуйте какво ни каза, пускаме го сега. Добър ви. До година. Писмото на FIFA и UEFA, което е първото съвместно от FIFA и UEFA, изпратено до Национална федерация, което аз виждам в 15 годишната си кариера в спортното право, което за мен е изключително сериозен сигнал, е точно тълкованието е предупредиха. Тоест ще има последици и аз очаквам още следващата седмица реакция от двете футболни централи, тъй като моята информация вътрешна от двете централи е, че настроенията срещу конкретно Михайлов, а не футболния съюз, са изключително негативни. Сравнението, примерно, с африкански синдром, това е диагнозата, която е поставена в FIFA на Михайлов, означава, че те смятат, че той се е вкопчил във властта неоснователно и не е одобрява това поведение. Другото, което разбрах от колега, който беше в FIFA вчера, че вече има и прякор Боби Феникса. Аз споменах FIFA, но да ви кажа, че и на Чеферин личното мнение е негативно. Той не желае да се ангажира повече с подкрепа на Михайлов. Не случайно УЕФА не реагира на тези апели от страна на Лечков да има намеса от УЕФА поради твърдяна намеса на държавата при оставката на Михайлов. Ние всичките сме свидетели, че държавата не се намеси. Сега ви казвам директно, че до една-две седмици ще има санкции от FIFA и УЕФА. Това е нещо, което в момента се подготвя от двете световни организации. И ще се случи на практика, ако Михайлов не се отегли незабавно и Фалкома не се събере и не предизвика предсрочен конгрес. Тоест за Българския футболен съюз има два пъти от тук нататък. Или допуска нормализейшен комити, така наречен комитет за нормализиране на ситуацията, т.е. едно служебно управление, което ще измести всички сегашни управленци в БФС и ще назначи служебни лица, които да управляват футболни служби в следващите избори. А втория вариант е директно да ни накажат и да ни изпърт от всички турнири. Например, един клуб като Лудогорец рискува да загуби всички пари от европейски турнири, които би могъл да изкара от участието си лявство, защото ще бъдем извадени от турнирите. Пак казвам, Лечков неправилно подвежда хората, че не може да има санкции. Напротив, санкции може да има. Той не е юридически експерт в областта на спортното право. Той е моден експерт. Ако ми трябва шарена риза, ще го попитам него. Нали? Ако говорим за устави на FIFA и UEFA, питайте ме мен. Още на първото заседание след конгреса 2014, господин Гриша Ганчев и господин Венци Стефанов са предложили президента да получава по 20 000 лева заплата. Аз мисля, че е скандално. Борислав Михайлов за некомпетентност си управление на футболния съюз, неграмотно управление, да получава 20 000 лева. Аз дори мисля, че и 2 лева са много за това, което той е направил. За съжаление, в момента нямаме действащо правителство, но аз съм категорично убеден, че след изборите през юли месец и назначаването на нов министър на спорта, първия акт, който той ще предприеме, е да отнеме лиценза на Българския футболен съюз. Искам да ви кажа, че следващите 2 месеца най-вероятно ще продължим да виждаме как земята умира бавно и хапе силно. Знаем, че земята хапе най-силно, когато умира. Бербатов ли е най-добрият, най-подходящият човек, който може да направи тази промяна според вас? Той е един от кандидатите. Той е единственият, който се е заел, който е запреднал ръкави, който е сложил с себе си Мартин и Стилян Петров. Петрови, те са със своите лица застанали. Тук може би вие подценявате малко и ролята на Стилян Петров. Нека да ви кажа, че Стилян Петров завърши една изключителна програма на УЕФА за футболни менеджери и администратори, в която УЕФА готви бившите големи футболни звезди. Това е пътя. Тези хора имат в момента достъп до УЕФА. Тези хора са добре приети в УЕФА, а УЕФА е нашата майка, която ще ни даде пари, за да изградим бази и да създадем млади бъдещи и таланти. Без това ние в момента нямаме възможност да се развиваме. Футболният съюз е сдружение с нестопанска цел. То не се управлява от един човек противно на това, което се случваше последните 15 години. Димитър Бербатов няма да управлява сам. Не дейте да прягате Димитър Бербатов като единствения кон пред каляска. Това, че няма експертиза, това, че няма образованост на хората, които работят в футбола, е голям проблем. И това е проблема, който Бербатов, Петров и Петров трябва да решат, когато влязат в БФС. А повярвайте ми, те ще влязат много скоро. Дали ще е сега или февруари 2022, по-добре да е сега, защото иначе футбола ще страда. Но това ще се случи. Разберете го. Михайлов, Лечков, Костадинов, това е съизпята песен. История. Колкото по-бързо си тръгнат, толкова по-добре ще направят за българския футбол и ние ще ги запомним като героите от лятото на 94-та. Разберете, един човек не може да бъде на птичка пролет не прави от БФС. Особено когато след обяд той вече е пиян. Не става така.
тези хора трябва да бъдат изметени. Те дори не са токсични. Те са просто отпадък от миналото. Изключително остър Георги Градев спрямо настоящото ръководство на Българския футболен съюз. Говори той за лицето на промяната. Бербатов ли е това, Желю? Поради липсата на други обявили се кандидати, нали, не подценявам Христо Проточанов, смятам, че Бербатов и така наречените три коня, щом са се заели, щом се подготвят от дълго време, щом подготвят кадри, щом подготвят стратегии, имат идеи, имат някакви планове за преструктуриране. Аз си мисля, че футболната общественост в България като цяло е длъжна да даде своята, бих казал, и безрезервна подкрепа към този екип. И аз се подписам под думите на господин Граев, с изключение на накрая малко нецензурните обидни думи, че е време така наречените герои от онова лудо американско пиянско лято, когато ни изкараха по улиците, да просто се оттеглят категорично и на гласата на хората и на публиката и на цялата футболна общественост, че тези хора са се провалили и е време по някакъв, ако вече не е късно, морален начин да обявят своето оттегляне. Добре, Йордан Лечков в момента е на пряката ни телефонна линия. Ще го включим съвсем след малко. Само един набързо... Да, държа да кажа дали Бой Михайлов си тръгна по политически натиск или не. Добре, директно да го питам. Искаш сега? Окей, аз му чух отговора преди 3 дни. Дали да държи още на този отговор? Да, защото, господин Лечков, здравейте, чуваме ли се? Защото тогава премиера си излезна с името и каза Бой Михайлов да се оттегли. А господин Лечков преди 3 дни каза, нямаше политически натиск. Господин Лечков, този въпрос си го бях подготвил аз в началото на разговора ни. Надявам се, чуваме добре. Михайлов на пресконференцията каза, че няма политически натиск. Вие пък в телевизионно интервю заявихте, че има такъв. Каква е ситуацията? Каква е истината? Аз мисля, че вие... Добър ден първо на всички. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Така, към малко по-голям спокойствие и ветрена. Сега приветствам тези всичките казани дни преди малко, но по-късно ще се стане на тях. Значи, аз, както вие казахте, цитирахте добре, мисля, че колегата, който стои до вас по пазян, може да се извадите запис, когато беше поискана оставка. И точно тук е момента, където трябва да се наблегне по какъв начин се е искал оставка и от кого се е искал оставка. Затова от първия ден, когато беше подадена оставка, това аз говоря, че беше неправилно поискана и неправилно подадена. Нали така? Така е. Вие така казахте тогава. И за това тази кажа сега в момента. Аз искам да, както казах, да успокоя малко хората и да подскажа. Единственият път за излизане от тази каша, след като толкова много хора мелеят за футбол и отричат с лека ръка труда на толкова, примерно, Боби Михайлов, имена, да се отиват и така нататък. Това го отдавам, че сме много емоционални. Българите силно обичани и силно мразен. Все пак с тези години е свършено не малко. Няколко пъти показвате базата. Показвате първенствата. Вие излъчвате мачове. Това е свършена работа. Боби Михайлов беше 2 мандата член на изпълкома на УЕФА. Може така с лека ръка една човешка съдба да се изтрива. Добре. Някой е решил. И аз за това казвам, подказвам. Правилният път. Ние си имаме конгрес. Дайте да не споменаваме FIFA и UEFA. Дайте да се успокоим по-малко, малко по-малко да говорим, да изчакаме една седмица, както предлагам аз. Да видим какво ще се случи с търговския регистър. Да се наместят нещата, защото самата обстановка в България в момента виждате каква е. Притеснявате ли се само да ви питам от думите на Георги Градев, че FIFA и UEFA могат да санкционират сериозно БФС до седмица-две? Да се притеснявам? Да. Не, аз току-що казах. Единственият висш орган при нас е Конгреса. И ако аз пак се връщам назад. Йордан Лечков е човека, който се противопостави на всичките тези неща и казах, че няма да подам оставка. И съм вкарал всичкото това нещо, те да се запознаят, понеже нали, ние едва ли не сме неграмотни. Има жалба, която трябва да се разгледа под Конгреса. Преди избора на президент има няколко жалби, което Конгреса на висшия форум на футболните хора, тези хора, които гласуват за президент. Сега много е лесно по судията се каже той да се тръгва.
Добре, нека да се върнем назад, нека да се върнем назад, как ние сме мисли. Ние не сме създавали напрежение, потърсихме подкрепа в това. Гласуват за нас, не политиците взимат решение. Както господин Папазян каза, който се е заявил с футбола, хубаво не е видял. И то е факт вече. А държите ли все още на мнението си, че Борислав Михайлов беше махнат като президент на футболния съюз под политически натиск? Ама изведете си камерите и ви ще го видите. Вие имате запис. Кажете го и пред нас, кажете го и пред нас. Казвам го, ето казвам го, да, аз в началото на разговора го казах. Имаше политически натиск, как да нямаше? Кажете ми една друга причина тогава за подаване на оставка. Защото той на пресконференцията отрече. Има някакво разминаване, затова ви питам. Да, говорите с мен. Да, така е. Нали, до сега, когато сте говорили с мен, аз не съм се разминавал в моето мнение. Ето това е демокрацията. Боби Михайлов може да се говори каквото иска, но аз ти казвам, вие говорите с мен, и аз сега ти казвам моето мнение. Нали, това има тежест. Ето това е демокрацията. Иначе другото е една инквизиция, да ви кажа. Скоро се сетих за тази дума. Това всичкото, което се случва в България, е инквизиция. В това интервю, което цитирахте, вие казахте, че Димитър Бербатов ходи на едно място за подкрепа. При някого. При кой? значи взимате в предвид дълги, а? Взимам ги предвид. Затова и включваме и тук при нас. Кажете къде е това място. Аз казах в коя църква хора да се кръстят. И тя не е само една църква. В София всичко се знае, вие всичко знаете, но аз трябва да ги назовавам нещата с истинските имена. Не, аз не го знам това, честно ви казвам. Еми, ще го научите. Позаинтересувайте се малко. Добре, не искате да кажете. Нека я поставя някой друг критковска, казвам. Добре, много се говори за промяна, господин Лечков. Димитър Бербатов е един от основните кандидати. Как ще коментирате неговата кандидатура? Това е по-важното. Ето аз, колегите със свидетели, съм предложил преди 2-3 години да има промяна в финансирането на спорта като цяло и на културата. Ето това трябва да прави едно ръководство. На насреща трябва да има държава. Ама тези неща, сега е момента, ето аз казах и в предното предаване, на вас го казвам, и в другите интервюта ще го казвам. Трябва да има промяна. Не случайно фалират такива клубове като ЦСКА, като Левски, като другите. Вие ги споменахте преди малко там с вашите събеседници. Защото идва един назначен от Еди кой си и казва, ти там ще даваш едни пари, парите свършат, интересите свършат и той се тръгва и няма футбол в регионите. Това факт ли е? Факт е, че няма футбол в регионите. Затова няма и в България. И затова футбол не се усе виновен. Търсим причините. Ли е виновен? Йордан Лечков ли е виновен? И аз бих ти позволил, ако ми позволите нещо лично да кажа. Кажете. Позволявате ли? Да. Значи преди някой да почне да ме коментира, дали съм моден специалист и какъв съм, само ще кажа това. Когато някой се качи на каручката, дава пари всеки божи ден, ежедневно, пари за футбол като Йордан Лечков, да построи база, всеки ден да харчи пари за футбол, както казах и се повтарям, тогава може да не критикува. Иначе ще се стоваря цялата така голяма уста, където ми казвате, също него. Предупреждавам ги просто. Добре, господин Лечков, благодаря ви за това включване. Не търсим никаква прилика, защото няма прилика. Едни много модерни, начетени, уж млади хора, само дават такъли. Ма те са големи теоретици. Добре, господин Лечков, благодарен си за това ваше включване в ефира на Арена Спорт. Моля, всичко добро. Среща. Както виждате, не се крием. Да, така е, това е факт. Всичко добро и пожелавам. Чао. Чухме, довиждане. Йордан Лечков, финални думи от вас за тази дискусия. Мисля, че добре се получи. Накратко. Аз, доколкото разбрах, обиден само това, че носи шарени ризи и да не го критикуват. Да носи дюс ризи и да се спре тази дискусия вече за българския футбол, защото това му е проблема. Не, казва, не ни критикувайте, ние работим от сутрин до вечер, но е необходима промяна. Добре, аз съм се забатачил и аз казвам, аз предлагам промяна, но аз да я правя тази промяна, дето 10 години съм слизал надолу и сега искам аз да вдигам асансьора нагоре. Кой ще ми го се удовери? Аз ще повторя това, което винаги го казвам. Футбол в България няма да се оправи, докато не се оправи държавата. Държавата в момента, виждате в какво състояние. И друго, трябва корена промяна, но за мен тя е, че трябва футболната лига да си поеме функциите, всички отбори да се обединят в нея, професионални, те да правят първенството, а футболния съюз да се занимава с детско-юношески футбол и с инфраструктурата и националния отбор.
Добре, благодарности на двамата за тази дискусия. Останете още малко, защото сега отиваме към втората важна тема, която трябва да дискутираме тук, защото все още не е ясно дали ще има изпадащи от първа професионална лига. Един кратък коментар по темата, след това ще ви представя следващия ни гост. На този етап все още не е ясно дали ще има изпадащи отбори през този сезон от първа лига. До 25 май експертна група, сформирана от изпълнителния комитет на БФС, трябва да даде своето предложение как да бъдат определени 16-те отбора, които да бъдат част от елита през новия сезон и дали последните три тима в крайното класиране през настоящата кампания да запазят местата си в първа лига. Новият формат ще увеличи броя на тимовете от 14 на 16. Първоначалното предложение да се върне класическият вид на първенството, средовен сезон и по два мача на разменено гостуване, след които да бъде излъчено крайно класиране, беше отхвърлено. Така плейофите остават след края на редовната кампания. Ще бъде запазена първата шестица, в която тимовете ще се борят за шампионската титла и местата, даващи право на участие в европейските клубни турнири. Отборите във втората четворка ще спорят за седмата позиция. Тя ще даде възможност за плейофен матч с залог участие в Европа. Във втората шестица ще бъдат определени двата изпадащи тима и отборът, който ще участва в бараж с трети от втора лига за място в елитния ни ешелон. През новата футболна година и втора лига ще бъде увеличена от 16 на 18 отбора. Сега в студиото при мен ще се присъедини спортния директор на Септември, Кристиян Добрев, който изглежда в добро настроение. Заповядай, Кристиян, особено след победата при гостуването на Пирин, която ви изкачи на трето място. Добър ден. Добър ден. Заповядай, настанявай се удобно при нас. Първо, честита победа. Благодаря. Амбициите за влизане в А група изглеждат подплатени. Еми, не бих казал амбиции. Общо дето при нас амбицията е да даваме шанс за развитие на млади български футболисти, на момчета продукти на нашата детско-юношеска школа, която тук е момента да вметна, че за момента работи доста добре, но винаги може да е по-добре, така че това е моя амбиция от тук насетне. Нашата школа да, така ако мога да кажа, да изтеглиме на първо място в България, защото от гледна точка на материална база, която господин Чендеров ни е изградил в София, нали, малко нескромно да звучи, ние сме номер едно по материална база, по спортно-технически критерии, според мен има 5 топ школи в България. Това сме ние, Левски, ЦСКА, Ботев, Пловдив и Лудогорец. В глобален мащаб, нали, в България, най-добрата база безспорно е Лудогорец, така че ние се стремиме да ги настигаме и дай Боже спортно-технически да ги изпреварим. Добре, като един от клубовете, които се борите да влезете в първа лига, има дискусия по темата дали трябва да има изпадащи. Все още това не е ясно. От първа лига говоря. Гледам, че си взел наредбата. Защо я носиш? Аз я носа, защото общо взето си направих така труда да си нахвърляме някои бележки, да се подготвя. Аз все пак не съм юрист, нали, чисто юридически, може би някъде да не са ми ясни нещата, но съм се подготвил, прочел съм някои неща, синтезирал съм ги и на 2 на 3 примерно да кажа, че в устава на Футболния съюз, член 91.2, гласи следното. Измененията в актовете за организация на провеждането на състезанията по футбол могат да се извършват след изтичането на спортно-състезателната година. Тоест, за тази година наредбата не може да се промени. Важат правилата, които са приети миналата година, юни месец, в началото на сезон 2020-2021. А в тази наредба точно ясно е, конкретно е описано, защото всяко едно решение на Футболния съюз, нали, те се уповават, къде да покажа, точно ето на тази наредба, която е приета, то си пише сезон 2020. Дигни малко да се види. Така ли? Да. Ето, то си пише наредба за първенствата и турнирите по футбол в системата на БФС, сезон 2020-2021. Как да задавате? Ето е твоята камера, добре. Добре. Така? Аз се оповавам на това, което пише в наредбата. В наредбата точно, кратко, ясно е описано, сега ще ви цитирам, нали, точно какво пише в наредбата. Става въпрос, нали, след като има решение на изпълкома да увеличи отборите на 16 от 14, нали, те имат това право, нали, трябва да го вметна, което според мен също е правилно, така? Но в наредбата е записано член 2, точка 4, буква В и Г. В тази става въпрос за, текста. За групата, която е така наречена група на изпадащи. Отборът класира се на трето място в тази група. Се счита за класирал се на 13-то място в крайното класиране и с големи букви, нали, пише отпада от състава на първа лига, като сезон 2021-2022 се дава втора лига. Точка Г е същия текст. Отборът само, че е класирал се на четвърто място, което ще рече последния в крайното класиране, отпада от състава на първа лига за сезон 2021-2022 се състезава във втора лига. Добре, веднага те питам. Изпадат два отбора, хипотетично да кажем. Първа лига остава с по-малко
отбори, с 12. 12, така. Да. Как ще бъде допълнена до 16, според теб? Какво е предложението? Според мен. Аз не мога да предложа. Какво си говорим, да. Значи има феърплей, има спортно състезание. Как по трябва да се допълни? По най-естествения начин отпадат два отбора от първа лига и влизат 4 от втора. Директно. Без значение които. Еми по този начин, по естествен начин се увеличава групата. Няма прецедент в България или в Европа, нали, не гарантирам, че съм толкова компетентен, в който футболен съюз да реши, че няма изпадащи. Защото то все още няма такова решение. Единственото решение, което е за момента, че група ще бъде следващата година от 16 отбора. Ами излезте и кажете, бе, има 2 изпадащи, от Б група влиза 4. Да видите в този последния месец какви мачове ще да се играят. Всеки ще играе на живот и смърт. А сега има едно решение, хвърлено в медиите, че ще има 16 отбора и виждате ли, на 21-и свършва първенството, а на 25-и ние ще ви кажем какво става. Защо да ни кажете? След края на първенството. Това е несериозно. Как след края на първенството? Ами да, казва се. А групата се прави на 16 отбора, изпадат два, които са последните в класирането в тази група на изпадащите и по най-естествен начин, по най-фейрплей, по най-спортния и честен начин влизат 4 отбора от долното ниво. По този начин се увеличават групите. И това не е направено само в България, това е в цяла Европа, предполагам, че и в цял свят. Има спортен критерий, по който отборите да се изкачват от долно ниво към горно. Ние сме за спорта, ние сме за фейрплея. Най-добрите да се качат на горното ниво, най-слабите да отпаднат. Имат право на поправителен цяла година, няма да има никакъв проблем. Ние също изпаднахме преди 2 години, не сме правили трагедии, обиграваме млади момчета. Според мен нашия отбор не е готов за А-група. Кажат някой, че си мисли, че ние играеме с отбор средната възраст, който вчера конкретно за мача ни е 23 години. Изобщо не е готов за но аз предпочитам тия момчета, както се казва така, да ги фърляме в дълбокото. Ако имат възможност и качество да се спасят, ако нямат, пак ще изпаднем, няма проблем. След като не сме заслужили да се запазим място в първа лига, изпадаме. Как очакваш да се развие този казус? Не знам, да излезат. Аз доколкото знам, изпълкома реши, че ще да има някаква комисия. Да, лично за себе си. Експертна комисия. Аз не. Дайте да видим кои са ти експерти, кажете ги. Аз не знам кои са. Да излязат с имената си, да направят една кръгла маса на заинтересованите отбори, тези, които са в последната четворка на първа лига. Тия, примерно, 6-7 отбора във втора лига, които имат възможност да направят една кръгла маса, да изслушат всеки какви критерии, какви предложения може и да се излезе с едно общо решение. Всичко да бъде, както се каза, да бъдат свалени картите на масата. Не е нужно да се прави нещо задкулисно, само дали да се хвърлят някакви медомовки. Виждате, един отбор, ако е към изпадащите, няма да има изпадащи. Ако може да се спаси, то ще има. Няма смисъл. Излезте и кажете, решили сме А група да направим 16 отбора и тук е, нали, място да вметна, че ние миналата година на професионалната лига, ние бяхме инициаторите да даде това предложение още миналата година. Следствие на пандемията от коронавирус, нали, имаше форс-мажорни обстоятелства. Още миналата година трябваше да увеличат тази група. Не може да търсиме качество в футбола, ако ние ограничиме количеството на отборите. Поне аз така си мисля. Не може с 10 отбора първа лига да мислим, че има голямо ниво. Аз не мисля така. Направете 16 отбора, никой не е казал, че да бъде стария принцип на провеждане с 30 кръга. Има плейофи, може да се разделят прио на първа шестица, втора четвърка, трета шестица. Винаги може да се измисли. Ще има повече мачове. Няма да има. Нали, някой казва, щяло да има намаляване на парите от телевизионни права. Не, защо да има? Колкото повече мачове има телевизиите, толкова повече рекламен пазар могат да правят, така че това не е проблем. Колегите от Дарик, спортния отдел говоря, направиха една интересна разработка преди няколко дни. Излезе в техния сайт за това, че 400 000 лева трябва да бъдат разпределени между всички членове на втора лига. Защото, да кажем защо, вторите отбори, както ЦСКА имаше втори отбор, а и Лудогорец продължава да има, плащат такса 50 000 лева на футболния съюз и тя трябва да ги разпредели централата между всички членове. Нали така? Да. Вие взели сте вашия дял, така да се каже? Не. За тези години? Не. Това е за всичките години, с тези пари говоря. Това става въпрос за последните 6 години. Да. Ние за последните 6 години една година бяхме в В група, която ни се полага, 2 години бяхме в А група, която пак ни се полага. За тези 3 години, в които нашия отбор е бил в Б група, ние не сме получили нито един лев. Какво ти е обяснението? Това въпрос не към мене. Към компетентните хора от Футболния съюз. Аз не мога да говоря. Аз знам, че ние, Футболен клуб Септември, сме получили 0 лева по това перо, да кажа. Коментирахме преди малко с двамата предишни гости ситуацията в българския футбол. Ти винаги имаш мнение и отношение. Какво е то? Борислав Михайлов с много атаки към него от всички страни. В същото време Димитър Бербатов, основен кандидат за президентския пост на БФС. Какво ще се случи? Ами аз не мога да взема все още отношение, защото наистина то не се знае. Първо, ще има ли конгрес след един месец, няма ли да има
Извънреден ли, редовен ли, без значение как е. Питаш ли нас лесно, ние всеки ден различно? Така е, но тук има един много важен принцип, който те доста неща трябва да се променят в български футбол. За мен не е нормално професионалните отбори в първа и втора лига да имат по един глас, както и отборите, които са в трети и в четвърти шлон. Това е несериозно. Не може професионален отбор, който бюджетите на доста отбори са в милиони, при гласуване да е равнопоставен с Надежда Доброславци, да кажем, нали? И гласа на Надежда Доброславци да е равнопоставен с гласа на Локомотив София, така да кажем. Нали? Не е сериозно. По тази причина трябва да се помисли, за да не може да става така, нали, да се цитират, ама зад мене седат 350 клуба, виждате ли, тук другите 30 клуба нямат шанс. Трябва да се направи, може би, точково гласуване, професионалните отбори да имат право, да кажем, на 70, 80 или 100 точки, аматьорските отбори да имат право на един глас, една точка. Аз така ги виждам нещата. На базата на това, което инвестираш в спорта, ще получиш една точка. Като инвестираш милиони в спорта, в база, в инфраструктура, в стадиони, нормално твой глас да тежи повече. Нали, не е сериозно, образно пак казвам, Локомотив София и Надежда Доброславци, гласа им да бъде равнопоставен на един конгрес. Така че те нещата трябва много дълбоко да се започне, ще се спре и така нареченото манипулиране на гласуване, защото тук четеме в средствата за масова информация как върват едни, аз не знам какви декларации или какво има, да не се гласува за този, да не се гласува за ония. Най-правилно всеки един, който има амбиция, желание да ръководи футболен съюз, да си свиква пресконференции, да си представи платформата, която има, хората, които ще бъдат в екип, защото няма какво да се лъжеме. Нито Боби Михайлов, нито Митко Бербатов сами могат да променят нещо. Всеки един трябва да има един сформиран добър екип и да гледат не в, така да кажа, лице в лице да се гледат, просто да гледат в една посока напред. Добре, Кристиан, много ти благодаря. Мисля, че се получи добър разговор. Остани в студиото, защото сега при нас ще дойде Нора Шопова, за да ни разкаже каква е ситуацията в социалните мрежи. Малко да разведрим, много тежки анализи. Абсолютно разведряваме за края на предаването и ще започнем с Христо Стоичков, който много често дава прогнози в социалните мрежи. Сега ще видим неговия пост във Фейсбук, в който той казва: познах английския финал, точно така, заслужено. Прогнозата ми е титла за Манчестър Сити. Аз обаче бих се замислила след снощния матч между Челси и Манчестър Сити, когато Челси победи. Ти имаш ли предпочитание за отбор на финала на Шампионската лига? Виж, да ги оставим предпочитанията. Аз съм от Манчестър Юнайтед, там ще ги следя внимателно в финала в Лига Европа. Ще останем на футболна тема и продължаваме с защитникът на Тотнам Серхио Регилон. Това е неговата приятелка Марта Диас. Аз много бих му се разсърдила, защото той често качва видеа с нея, в които и прави номера. Момичето има рожден ден и той подарява торта, казвайки, че вътре има скрит подарък. Искам да видиш какво ще направи сега. Охо, ще се разсърдиш на това приятелка. Да, не е бил... да, обаче той няма да го направи. Добре, добре. Така че дано това да не е бил единствения подарък. Продължаваме с 7-кратният шампион от Формула 1, Льюис Хамилтън, който качи тази страхотна снимка с нощи. Той се превърна в първият пилот от Формула 1 с 100 пол позишена, след като спечели квалификацията за Гран-при на Испания. Освен, че той не пропусна да благодари на всички за подкрепата, спечели и още едно огромно признание. Той взе новия приз застъпник на наградите Лауреус. А сега ще видим и тези, които спечелиха спортисти и спортистка на годината на спортните Оскари. Това е Наоми Осака. Виждаш в каква невероятна стилна рокля облечена. Тя написа: луди времена, наистина спечелих Лауреус. Това е първият и такъв приз. За разлика от нея, сега ще видим една супер непринудена обстановка и Рафаел Надал, който взима четвърта статуетка, след като спечели 13-та титла в Ролан Гарос. Виждаш, той е облечен в спортно облекло. Сега обаче ще видим играчът на Ливърпул Мо Салах, който е супер елегантен и доста изтупан. Той беше наречен вдъхновението на годината. Ще завършим нашите социални мрежи с няколко секунди за Байер Мюнхен, който стана отбор на годината след требала, който направи през изминалия сезон. Смятам, че е напълно заслужено. Да, Байер Мюнхен е един от силните отбори в европейския футбол. Нора, благодаря ти, беше ми приятно в твоята компания. Сега, уважаеми зрители, продължаваме с нещо също интересно, защото знаете какво се случва във Варна. Показахме ви в спортните новини. Там над 600 атлети от цял свят взеха участие в 6-то издание на Международния лекоатлетически маратон Варна 2021. Повече за надпреварата ще разберем от Мартин Гошев, на когото казвам здравей сега. Здравейте!
Нов рекорд беляза 6-то издание на маратона в Варна. В класическата дистанция от 42 км 195 метра. Победителка с рекорд при жените стана представителката на Кения Наум Джабет с резултат от 2 часа 33 минути и 8 секунди. Номер 1 при мъжете стана сънародникът и Бернард Санг с време 2 часа 17 минути и 40 секунди. Много добро българско представяне беляза днес маратона, като общо трима наши представители влязаха в топ 10. При мъжете на четвърта позиция остана Исмаил Сенанджи. На седма място бе Стефан Иванов. При дамите четвъртата позиция пък взе Христина Козарева. Силно бягане имаше и в полумаратона на 21 км, където победител при мъжете стана Богдан Семенович от Украина с резултат 1 час 6 минути и 41 секунди. При дамите най-бърза бе Франсин Нюмкузи от Бурунди с време 1 час 13 минути и 16 секунди. В изцяло българската дисциплина от 10 км и половина победител при мъжете стана Стоян Владков с резултат 34 минути и 15 секунди, а при дамите Маринела Нинева с резултат 38 минути и 5 секунди. Състезанието започна точно в 9:30 и бе открито от министъра на младежта и спорта в оставка Красен Кралев. Добре, благодарности на Мартин Гошев и лек път на целия екип обратно към София. Хубаво е да си във Варна. Сега, продължаваме с нещо също толкова любопитно, защото в София приключва Олимпийския квалификационен турнир по борба, който раздаде последните 36 квоти за Токио. В оспорваната конкуренция родната борба спечели 2 квоти, една в класическия стил и една при жените. Вече е ясно, България ще има общо 7 борци на Олимпиадата. Коментар с това, което се случи, нашия специалист в този спорт, Свобода Маданска. 7 олимпийски квоти. Естествено възниква въпроса, много или малко са те за българската борба. Спорт номер 1 у нас, най-успешният в олимпийската история. Ако се върнем към началото на този предолимпийски цикъл, белязан от COVID-пандемията, продължил 5 години и отложил игрите за 2021, ще си спомним, че програмата минимум беше 6 квоти, но несъмнено очакванията бяха за много повече. Да започнем с закономерния успех на женската ни борба. В София преди дни Мими Христова извоюва квота в категория до 68 кг с впечатляващия активна борба и се нареди до останалите три наши амазонки. Тайбе Юсин, Миглена Селишка и Евелина Николова, които са амбицирани да защитят българската борцова школа и да спечелят олимпийски медали в Токио. Много съм щастлива. Радвам се, че успях да се прибавя към тези 3D, които искаха без мен да тръгват, ама аз не ги оставям. Но от нас това, което трябва, ние ще дадем, пък ще се случи каквото трябва, когато сме готови на 100%. Всички се целим в най-високото, разбира се. Да сме живи и здрави и да се сборим така, както ми се сбори днеска. За първи път от 2004 година при дебюта на женската борба в Атина, България ще бъде представена с 4 състезателки. Активът до момента е 3 медала. 2 сребърни на Станка Златева от олимпиадите през 2008 и 2012. Към тях Елица Янкова прибави бронз от 3 от 2016. Зад успехите на женската ни борба в последните години стои най-вече старши треньорът, баща и майка Петър Касабов. Може би най-тежко беше да порасна. Да, бях врял, бях екипял, учил съм се, но когато отговорността легне изцяло върху теб, е малко по-трудно. Първо да се нарадваме сега на тази квота, последната. Една седмица ще починем и след това вече ще го мислиме за медали от олимпиадата и каквото да било. В класическата борба спечелените квоти са 2 – на Ик на Цаканян от вчера и на Кирил Милов от Будапешта. С оглед подмладяването в националния отбор може да се приеме, но с условие, че това са реалните възможности и все пак са недостатъчни. Крайно и тревожно недостатъчни са квотите в свободния стил. Само една – на Георги Вангелов, след 0 в София. Това се случва за първи път в олимпийската история на свободната борба, донесла толкова олимпийска слава. Анализите тепърва предстоят. Само олимпийски медали от Токио ще компенсират проблема. Не пропускайте, дами и господа, тази вечер по БНТ 3 от 18 часа и 30 минути ще ви покажем срещата на Свобода Маданска с Иван Иванов, олимпийски шампион, 4-кратен световен и 5-кратен европейски първенец в тежката атлетика. Там го въвежда Велико Великов, за това вижте сега едно кратко откъсче. Браво, шампионе, браво!
никакво съмнение вече не остави Иван Иванов у никого. В кариерата на един спортист винаги най-високия връх са Олимпийските игри. Изпечението на първо място там е най-великото нещо, което може да направи даден атлет. Олимпик чемпион и голд медалист, репрезентиращ България, Иван Иванов, con 265 кило. Вече 35 години Иван Иванов е отдаден на щангите. БНТ 3, 18:30, зала на славата ще бъде интересно. Надявам се и днешната Арена Спорт да ви е била интересна. Приключваме, разделяме се с пожелания за приятен ден и до нови срещи.